Имам ли някакъв фриспин тук? Влиза в нова игра, веднага отива да суши се малко. Не ме ядосвай. Лаунфиш. Шайника! Тук има шайнита? О, мага, шайни хънтвам чат. Шайни хънтваме, let's go. One in a 100! Моля да намери още нещо, още по-рядко. Аре да изчакаме утре да си чистим. О, ние имаме още бустери! Аз бях забравил! Имам още 2 бустера, чат, това е енергията! О, мага! Това е енергията, чат, аз казвам грас енергия. Синдарес. Окей, още един. Един последен чат, един последен. Щастието на лицето му след като разбра, че залагането за деня не е приключило. Знаеш как е, брат? Ще си взема още. Мистери Гарден, па! Нямам ли още някакъв бустер, бе? Лягаме си, Найл. За утре може пак да имаме. Айде. Видяхте ли? Звънна на 555 45 67. Вижте какви възглавнички си има. 6-7. Ето това сте вие отстрани. Ето това, виждате ли се? Погледнете се какви сте кринч. Май наистина го няма. Няма го, човек. Ето ме. Благодаря ти, Nightmare Foxy. Той си тръгна от шкафа, че да може да донейте. Това май бяха правим една промоция и вече за този стрим дропваме донейшените да отваряме по кръвче на всеки 15 лева. Не защото искам да отварям повече и да мога да не играя играта повече. Просто е промоция. Само днес петъчна промоция. Черен петък, точно така, черен петък днес. Моника, следващия стрим ще бъде... Много смешно! Савина, благодаря ти! Предаване, как си днес? Как се чувстваш в този... Чат, мисля да канцелирам мърчендайза, бога на игрите. What? Стой си там! Стой си! Не падай! Връщай се, бе, калофер! Ти ще стоиш тука. Стой! Не! Ще се върнеш ти. Бро, ти го бутна! Той сам се бутна! Чата ми е свидетел, че той сам се бутна! Каквото сам си направи друг... Влизай вътре! Влизай в купата. Ти влизай в купата. Ти какво си мислиш, че съм тръгнал да правя, Мишо? Ти да си мислиш, че аз съм някакъв голубчо, бам? Буквално бога на игрите, братле. Его е? О, не! Даже не паднах, брат. Още една Как? Не ти! Така. Продължавай. Значи ще кажа неща за майка ти и нема да хареса нито на тебе, нито на майка ти. Стой си вътре! Ти умен ли си, бе, братле? Всичко. Сериозно ли? Не можа да намериш по-голяма купа, а? 6-7!